Дай. Дай сад. Дай сад. Ай, дръжга. Дръжга. Дръжгата си. Браво, браво. Айде, дръжга. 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 Браво, браво. Пусти. Браво. Миран. Браво. Браво. Не. Айде. Хоп. Браво. Айде, хоп. Браво. Хопа. Пуй. Не. Миран. Не. Дръжга. Браво. Браво, куче. Айде, дръжга. Дръжгата си. Айде, дръжга. Дръжгата си. Айде, дръжга. Айде, дръжга. Дръжга.